Долната камера на италианския парламент проведе бурен дебат по бюджета за 2019 година, докато крайният срок за приемането на основния финансов закон наближава. Той трябва да бъде одобрен до края на годината, за да влезе в сила от 1 януари. Коригираният бюджет бе внесен в Камерата на депутатите в четвъртък, след като правителството постигна споразумение в последната минута с Европейската комисия, за да избегне дисциплинарна процедура. Целта за бюджетния дефицит бе намалена до 2,04% от брутния вътрешен продукт, след като Брюксел отхвърли предишния показател 2,4%. Италианците изглеждат разделени относно ефективността на заложените приходи и разходи в бюджета. Повечето няма доверие в мерките, предложени от кабинета на Джузепе Конте. Не мисля, че има нещо добро в този бюджет. Ще изчакаме да видим какво ще се случи. Разглеждам ситуацията като положителна, защото е правилно да се води дебат и да има сблъсък на различни гледни точки. Парламентът е огледало на случващото се в страната. Гласуването на бюджета най-вероятно ще бъде в събота вечерта или в неделя. По-рано Сенатът, горната камера на парламента, одобри основния финансов закон. Ако депутатите не приемат бюджета, от 1 януари 2019 година пенинската държава ще мине на временно кризисно финансиране. На годишната си пресконференция министър-председателят Джузепе Конте заяви, че Италия не е поставена под специален надзор от Европейската комисия заради бюджета.